зрители, днес имам удоволствието да посрещна в студиото на Балкан Фолк господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ. Здравейте, господин Николов! Поводът за нашата среща е участието ви в Международната научно-практична конференция «Танцовият фолклор. История и настояще». Да започнем първо с уточненията. Кога и къде се проведе конференцията? Кои са нейните организатори? Първо искам да благодаря за поканата и възможността да запознаем вас и вашите зрители за тази конференция. Конференцията беше проведена през месец март в град Батуми, Грузия. Главните организатори на конференцията е Съюза на хореографите и на грузинските хореографи, както и Министерство на културата и спорта на автономна област Арджар в Грузия. Участваха близо 8 държави. Премина на изключително високо ниво самата конференция. Каква беше темата на конференцията и, разбира се, нейната цел? Темата на конференцията беше история, бъдеще и настоящи, и бъдещи перспективи на хореографския фолклор. Разбира се, темата беше поставена и целите, които трябваше да се постигнат, да се видят проблемите на хореографския фолклор, по какъв начин да бъдат решени, евентуално много силни доклади и много хубави мнения се изказаха през време на конференцията и мисля, че имаше добър хубав отзвук. А вашето участие в какво се състоеше? Специално аз представих доклад за ролята на новите информационни технологии и сценичното хореографско представяне при съхранение на нематериалното културно наследство. Разгледах доста нещата, защото в днешно време, в днешно информационен век, е изключително важно стародавните традиции да бъдат заедно с новите информационни технологии. Защото според мене единствено тези нации и националности, които пазят своята култура, могат да имат бъдеще. И използването на новите технологии е една силна част и голяма подкрепа на всичко това за запазването на фолклора на всяка една отделна нация. Трябва, разбира се, всички да се възползваме от това. Кои бяха останалите участници в конференцията? Бяха 8 държави от конференцията: Грузия, България, Русия, Армения, Украина, Израел, Турция и Катар. Като от страна на България имаше изнесен доклад от посланника на България също в Грузия, госпожа Десислава Иванова. Тя, разбира се, успя да представи на танцовото изкуство на България всички фолклорни области, заедно подкрепено с видео, изключително добра презентация, която представи на всичките държави и нашия фолклор. Какви други събития включваше конференцията? Конференцията... Самата и програма, разбира се. Имахме посещение на една много интересна крепост. Тя е още от първи век. Имаше история, където са пристигнали аргонавтите там. Джинио Апсарос се казваше крепостта, като първото име Джинио го е приела към 11-12 век от Генуа. Може би така се разказва. Също имаше и посещение на най-различни хореографски ансамбли. Посетихме и училището по фолклор, по танцово изкуство в Батуми.
Посетихме също и концерт, репетиция на концерт и репетиция на държавния ансамбъл Арсани. Изключително силен концерт беше, много, много интересно за целия. Имахте ли някакви срещи на по-високо ниво? Разбира се, видяхме се с министъра на културата на автономната област Инга Шимишвили. Имахме среща с цялата, нали, всички делегати от конференцията. Посрещнани изключително добре. Знаем, че се завърнахте с ордена за съществен принос от Съюза на хореографите в Грузия. Бихте ли разказали повече за награждаването? Награждаването имаше церемония за по време на една изложба, която изложба на грузинския фолклор. И аз бях изключително изненадан и развълнуван, защото този орден всъщност се дава изключително и само на грузинци, които имат принос при запазването на грузинския фолклор. Това е за първи път се дава такава награда на хора извън Грузия. И това е изключително голяма чест, как може човек извън Грузия да помогне. Всъщност ние работим с Съюза за хореографите в Грузия изключително дълго време, изключително добре, и мисля, че това е една награда не само за запазване на грузинския фолклор, ами въобще работата на Европейската асоциация за запазването на фолклора въобще в света. Този орден ми беше връчен от председателя на Съюза на грузинските хореографи, професор Лаудзи Чинашвили. И бях изключително развълнуван и впечатлен, може би. Разбира се, от тази награда. Чудесно. Проявиха ли интерес грузинските медии към събитието? Да, разбира се, имаше много интервюта, които дадоха всички делегати. Също имаше участие специално в националната телевизия на Грузия, в местната телевизия, която също отразяваше събитията. Изключителен интерес и огромен медиен интерес имаше. Имаше и изключително бях впечатлен от закриването на самата конференция. Имаше концерт, който участваха 40 различни ансамбли от Грузия. Повечето, мисля, че около 5 града бяха. Залата беше пълна, над 1300 човека, които гледаха от сутрин до вечер. Всъщност беше целият концерт за 40 групи, за да могат да минат. Ние, цялата делегация пристигна по-късно след приключване на различните мероприятия. И това беше и церемонията по закриване. Изключително съм впечатлен всъщност. Не мога да не ви попитам и какви са впечатленията ви от самия град Батуми? Ами, града Батуми е изключително бързо развиващ се курортен център. Града е около 200 000 човека, точно срещу Бургас. Един вид е, от другата страна на Черно море. Но най-изключително впечатление ме направи как един народ в границите, в които в Грузия живеят около 3 милиона жители. Всъщност в Грузия има 5000 групи ансамбли за фолклор. Като най-малкият, може би, от 100 човека. За мен това е... Всеки един човек е вплетен в запазването на фолклора. Това искам да ви попитам. Пазят ли грузинците своя фолклор? Ами това е изключително, защото всички деца, може би 99% от децата са включени в такива групи, в такива ансамбли, които пеят, танцуват,
който не може да танцува, пей. Който не може да пее, танцува. И имах, аз и друг път съм ходил в Грузия и това ми направи огромно впечатление, че те разпределят децата още от раждането си. Ако двата пръста на крака са близки, първия и втория пръст, значи е танцор. Ако не са близки, значи е певец. Това е положението. Няма друга алтернатива. Любопитен факт. Да. Добре, благодаря ви за този разговор. Не може да не продължим с грузински фолклор. Ще гледаме, уважаеми дами и господа, в следващите минути абсолютният европейски шампион за 2016 година. Детският ансамбъл Кахияни е това от Батуми, Грузия.
След гостуването на господин Калоян Николов, президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, който ни разказа за гостуването си в Грузия и изпълненията на децата от град Батуми, сега се връщаме към българския фолклор. Ще го направим с ансамбъла за народни песни Китка Шарена от село Катунци, община Сандански, с художествен ръководител Евтим Зайков. Формацията зае второто място, сребърния медал и сребърния Орфей спечели от последното издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода, което през 2017 година по традиция се проведе в град Хисаря. След изпълненията на ансамбъла за народни песни Китка Шарена от Сандански, сега продължаваме и с танци на танцова формация Траке, град Сандански. Жанета Иванова работи с изпълнителите, които заеха трето място на деветото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк. Thank you.
Старопланински събор Балкан Фолк. Форумът с ежегодни изяви на хиляди български и чуждестранни участници от всички възрасти, певци, танцьори и музиканти от всички жанрове на фолклорното изкуство. 22-то издание на Старопланински събор Балкан Фолк ще се проведе от 10 до 20 май 2018 година в старата българска столица Велико Търново. Едновременно с събора ще се състоят и 9-я български национален шампионат по фолклор Еврофолк и 3-то издание на Световната купа по фолклор Велико Търново. Нека заедно да продължим традицията. Фолклорът – споделено познание, минало, настояще и бъдеще. Под това мото предстои да се проведе 8-то издание на Световния шампионат по фолклор World Folk. Хиляди участници от цял свят ще дадат своя принос за съхраняването на културната памет. 8-ият Световен шампионат по фолклор ще се проведе от 23 август до 2 септември 2018 година в Несебър, Слънчев бряг, Бургас, Обзор, Поморие и Свети Влас. Заповядайте и нека бъде приятели чрез фолклора. Вече сме в минутите на рубриката ни Песен на месеца. Тъй като това е първата ни среща за месец май, то ще видим класацията в пълния и регламент. Това означава, че в началото ще си припомним четирите песни, които си оспорваха вашите гласове през месец април. Ще излъчим песента победител, ще изтеглим жребия, а след това ще имате възможност да видите и четирите песни, които ще участват в класацията през месец май. Време е да чуем сега песните на месец април. През април 2018 година в класацията Песен на месеца участваха песните. Като първо предложение слушахме Бухал буха, песента е от репертуара на фолклорна група Славейче към народно читалище Климент Охридски, село Осеновлак, община Своге. Под номер 2 в същата класация и през същия месец звуча Да знам Лено Мори. Пее формация за автентичен фолклор Куклици, град Пловдив. Продължаваме с припомнянето на третото предложение за месец април. Росни ми, росни русица, изпълнява Иванина Костурска от село Ръжево Конаре, община Калояно. Остана да ви припомня и четвъртото предложение от класацията Песен на месец април. Слушаме Мома е тлака тлачила, видеоклип на фолклорна група Граово от село Рударци, община Перник. Така изглеждаше класацията през месец април. Сега, уважаеми зрители, е време да видим и коя песен спечели първото място. Тя е с заглавие Бухал буха, а изпълнителите са от село Осеновлак, община Своги. Те представят народно читалище Климент Охридски. Групата се казва Славейче. Песента участва само 2 месеца в нашата класация, но успя да заеме първото място. Казваме честито на изпълнителите и ги слушаме още веднъж. Бухал, бухали, куцапи, гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зе, етап, розе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, Лику цапи важя суче, гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зе, етап, розе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, важя суче, луки, връзва, гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зе, етап, розе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, коя мома ще се душка, гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зе, етап, розе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, не ви мома ще се душка, гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зе, етап, розе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, кой ли момък ще ярушка, гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зе, етап, розе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче, Тодор момък ще ярушка, гео, мео, гео, перо, мау, иу, игриво, старо, зе, етап, розе, канда и кацика, бре, пели, ванче, девойче,
Ваша люш не триша цуне гео, мео гео перу мау, и уи игриво стару зе тапру зе, канда и кацика бре, пели ванче девойче. Е, приятели, чухме песента на месец април. Сега е време и за менчето, т.е. време е да разберем при кого ще отидат музикалните награди на Балкан Фолк. Това са DVD-та с български фолклор. Шанс да ги спечелят имат тези зрители, които са гласували за една от песните, независимо кое място е заела тя в крайната класация. Важно е самото участие. И така започвам да разбърквам талоните. Елка Димитрова от град Пловдив. Честито казваме на Елка Димитрова от град Пловдив. Тя печели първата награда, за къде ще пътува втората, за град Шумен при Динко Йотов. Честито казваме и на Динко Йотов от град Шумен. Остана само още една награда и тя е за Христина Георгиева от Търговище. Честито казваме и на Христина Георгиева от Търговище. А на нас ни предстои да чуем първата песен, която ще участва в класацията ни през май. Тя е в изпълнение на фолклорна формация за автентичен фолклор Куклици от град Пловдив. Нека чуем изпълнението и да видим коя е песента. Продължаваме сега с песента «Росни ми, росни росице». Изпълнението е на Иванина Костурска от село Ръжево Конаре, община Калояново. Класацията участва като второ предложение за втори месец. Нека да я слушаме. Yeah.
ще слушаме и Велим Божанов от село Житница. Да му пожелаем успех, тъй като той сега се включва в класацията. Формация Чинар, град Тетевен. Така изглежда визитката и на четвъртата песен, която участва в нашата класация Песен на месеца. Да я чуем и да пожелаем успех на изпълнителите.
приятели, това беше всичко в днешната ни среща. Знаете, от тук на сетне е ваш ред. Имате възможност да гласувате за любимата си песен. Може да го направите на телефон 062 62 34 64. Може да ни пишете и на адрес град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Балкан Фолк. Кодът на старата столица е 5004. Третият вариант за връзка с нашето предаване е в интернет на адрес balkanfolk@eurofolk.com. Сега е време да си кажем довиждане. Аз ви казвам до следващия път. Радвайте се на пролетта!